Здравейте, казвам се Мария и съм една от първите ученички на училища Европа в Монтана. В момента живея в Щатите, където съм от 96-та. Между пребиваването ми тук съм живяла в Англия, Франция, Непал, Мароко, но предимно в Щатите. Какво ми е дало училища Европа? Много неща. Коража да мисля нетрадиционно. Може би е най-важното за мен. Вярата във възможностите ми, вярата в това, че едно момиче от Монтана може да постигне големи неща, ако си го постави за цел и ако достатъчно хора вярват в нея. Което не винаги е лесно. Един нов начин на мислене. Начина на преподаване в училища Европа е толкова различен, че той окуражава учениците да мислят по друг начин за тяхното място в този свят, за себе си, за хората около тях, което ми е помогнало през годините да намеря приятели, да направя връзки с хората си и да открия коя съм аз. Обичта към английски език. Това е важно. И тази обич, интересно, не е обичта към чуждото, като екзотично, а е обичта към непознатото. Към непознатото като нещо, което завладява човек, като страст. И това непознато го има навсякъде около нас. То не е само в Щатите. Може да го има и в Монтана. Една нова педагогика, която прилагам като професор сега и аз към студентите си. Никога няма да забравя, Цецка Радованова беше чела едно есе мое на тема какъв искам да стана. И аз бях написала, мисля, че искам да съм актриса. Тя беше отговорила, че преподаването е един вид театър. И ми беше много интересно тогава какво има точно в предвид. Но сега знам. То е непрекъснато да си на сцена пред хора и понякога без да си научил текста много добре, без репетиции. И това е огромно предизвикателство и голяма отговорност. И би казала, че всички преподаватели в училища Европа, с които съм имала шанса да работя, са показали, че не ги е страх от тази сцена. Че тя ги завладява и че те я обичат. И тази страст към преподаването, тази страст към знанието, към учениците, се надявам, че се е предала и на мен. Бих пожелала на всички млади ученици, на всички, които ни следват, да не ги е страх, да се научат да вземат своето място в този свят, да задават много въпроси и да намерят своя успех, каквото и да значи това. Благодаря ви много. Целувки от мен и успех!